Това не е обикновен мишмаш. Истината е, че с тази рецепта можеш да отслабваш 3-4 кг на месец, без да броиш калории, без да правиш фастинг и без да пропускаш закуската. А ето как да си я приготвиш. Нарежи 4 червени чушки на купчета или на ленти, както предпочиташ. Задуши ги на тиган в 15 грама масло. Прибави към тях 200 грама домати, нарязани на купчета, както и сол и черен пипер на вкус. Идва ред на 4 яйца, богати на пълноценен протеин. Идва ред на 200 грама сирене или котич за още по-ниска калорийна стойност. Завършвам с пресен магданоз. Една порция от общо 3 съдържа само 400 калории, при положение, че средностатистическата жена сваля по поне 2-3 кг на месец с 1500 калории на ден. Рецептата е само една от 100-те в книгата Български госби с грижа за здравето, където ще намерите тази и още 100 рецепти с изчислени калории и макронутриенти. Така може да готвите за себе си и за семейството си и да отслабвате без глад, само с вкусна народна храна. Повечето хора си мислят, че за да постигнат здравословно тегло, трябва да се лишат от всичко вкусно. Но с тази книга можете да отслабвате без да броите калории, без да изключвате хранителни групи и без да гладувате. Научи повече от линка в описанието.